Здравейте хора, аз съм Чефо, вие сте с Активно без граници по Кот Хелп ТВ. Днес сме в планината Витоша. Защо сме тук? Очевидно, за да се излагаме на ниски температури. И днес ще ви запозная с един метод, който е свързан именно с това. Благодарение на него, аз успях да развия своята имунна система в последната една година и половина, две, бих казал, много повече, вече почти не боледувам. Ще разберете малко по-късно за какво става дума. Вим Хоф е холандец с прозвището Ледения човек, който има способността благодарение на тренирано и дихателни техники да издържа на много ниски температури. Носител е на 20 световни рекорда. Работи с учени от цял свят, за да популяризира своите способности. През 2007 Хоф достига 6700 метра височина на връх Еверест, облечен само с шорти и обувки, но не достига само поради проблеми с ходилото. През 2008 пък стои в ледена вода в продължение на 1 час, 13 минути и 48 секунди. Подобрява този рекорд няколко пъти, като през 2011 остава потопен в лед за 1 час, 52 минути и 42 секунди. През 2009 изкачва връх Килиманджаро, отново само по шорти, и то за 2 дни. Според Вим Хоф е възможно да контролираме отделните системи на организма и най-важното – съзнателно контролиране на имунната система, така че да бъде в състояние да устои на заболяванията. Съчетанието на дихателни упражнения, медитация и излагане на тялото на студ днес са известни като методът Вим Хоф. Трите отделни части на метода взаимно се допълват и подсилват своята ефективност. Аз, между другото, открих метода по много интересен начин, тъй като няколко години много упорито боледувах. Постоянни настинки, грипове и така нататък. Случайно го намерих в интернет, абсолютно противопоказното до този момент в моето съзнание нещо ти да отидеш умишлено да ти е студено, всъщност те закалява. Някъде попаднах на информация, че може да бъде полезен и при алергични състояния. Всъщност аз тогава страдах от едно тежко алергично състояние. Да, прахова алергия и поленна алергия. И това много ме мъчеше дълго време и всъщност това се влошаваше постоянно и нямаше с друго какво да си помогне. От една страна, наистина Вим Хоф метода може да бъде практикуван от 99% от хората, но има една малка група хора, които трябва да внимават с метода, и това са хора с сериозни сърдечно-съдови проблеми. Тоест хора, които наистина има диагностицирано от лекар проблем с сърдечно-съдовата система, които пият хапчета и не могат да понижат своето кръвно налягане. Бремени. Киро, ти ми каза, че имаш някакви предизвикателства за мен, доколкото разбрах. Да. Две йогийски пози. Едната от която е за баланс, другата е за сила и баланс. А трето предизвикателство е, след като се потопиш, да подредиш 5 камъчета едно върху друго. Добре, интересно.